deschise păzirele. Ами во двора му нова беше разгонено до миналата седмица. И тоа поштракля од сякаде. Тој се крие. Лечки е тој. Джонко. Ще ми го бият. Не чак толкова. О, той ще си седне даже. Да. Той ще дай се не изпя колата. Аз имам в случай, че те закъпяват от този джип. Да. О, въобще... Сега ако са пуснати, не знам как ще бъде, ама поне за сега е добре, като първо. Пак и на синджири, пак и като не се издирва. Защото пак нещо го спира. Ако е пуснат, сигурно ще дръсна някъде. Бък, ме ти си добър. Ти си добър. Добър бък. А то си е пуснало пашлето надолу и си дига кърчето. Пиленце. Тя сега е готова да го клетка с пола. Да. Това женското ще е полично.